Марин Бърдарев е от Банско. Завършил е музикалното си образование в Котел и Музикалната академия в София. В Центъра за работа с деца в родния си град учи малките да свирят на тамбура. Преди година и половина събира желаещи да свирят и на китара. Марин се занимава с джаз и поп-музика и мисли, че е полезно за децата, освен фолклорните, да развиват и другите си таланти. Интереса от тебе ли идва или от техните бащи? Има ли такова нещо? В моята група тук има много деца, които бащите са свирили, техни познати са чули от някъде. Просто много деца имат вкъщите китара, която така стои, и идват родители и казват: абе, не знам колко ще свири и колко ще се занимава, но нека да опитаме. И там свършва всичко и почваме да се занимаваме сериозно, интересът става голям, желанието най-вече, защото децата, ако нямат желание, аз както и да им преподавам, то няма да стане. Това също се дължи и най-вече и на техния труд, защото те наистина полагат голям труд и това се възнаграждава. Вижда се и на тия концерти, които ви направихме 2 концерта. Сега следват нови неща, които ще правим след 2-3 месеца. Не искам да ги коментирам, защото още нищо не е сигурно. Но наистина предстоят така сериозни концерти и участие и най-вече контакти с други китаристи, които ще се запознаят и предполагам, че това ще е много интересно за тях. За музикалното им образование само ти ли допринасяш или имат и други занимания? Имат там в училище, както се изучават часове по музика, но това нищо общо няма. Да, това си е общо там, научават различни стилове музика, но тук вече се занимаваме конкретно. Те си харесат някоя песен и казват: господине, искам да учиме тази песен на Щурците, примерно, или на по-старите групи. Сега правим и нови вече. Тук чухте и на Linkin Park такива песни, които това са, не са оригинални песни, но се стремиме така да направя песента, че да е по-елементарна, да могат да я научат и по-бързо и по-лесно, защото за ние не можем да сравняваме с световно известните поп и рок групи. Така че... А с солфеж май е по-трудно и по-скучно, а? Ами гледам да го комбинирам така с солфежа и тук да върват заедно, защото то половината от свиренето си е солфежа. За акорди да знаят, за интервали, ноти най-вече и на китарата също. То не може едното без другото, но той като че ли малко изостава така, защото те искат повече да свирят, повече при тях емоцията е много голяма. Марин и Георги са от най-малките китаристи, но свирят добре на тамбура и пеят стари бански песни. Телеграма дойде, я войник да ида. Телеграма дойде, я войник да ида. Елай, ленче, елай, душо, елай, изпрати ме. А у вас някой пее ли? Само двете ми баби пеят, а мама свири на китара. Кое повече ти харесва, фолклора или китара? Аз сега не мога точно да избирам кое по-ми харесват. И двете ме много влечат, но повече сега китарата. А на баба ти какво би харесало? Да свириш на тамбура или на китара? Фолклор, на тамбурата. Тя пее ли? Да. А какво взе от нея? От нас съм взел сигурно пак пеенето.